97,3 хити, Радио Гея и твоята хитова колекция. 10 часа и 20 минути на 29-тия ден от месец декември, предпоследния на 2015 година. Както съобщихме малко по-рано от нашия ефир, продължаваме с сериозни теми, въпреки че може би вече ви си иска да празнувате, вече ви си иска да мислите за новите неща през следващата 2016 година, но няма как да приключим тази, без да дадем повече информация относно вчерашното редовно заседание на Общински съвет Сандански. Чухте и така моята лична позиция на наблюдаващ отстрани Общинския съвет и този, и доста преди него, и липсата на промяна и липсата на надежда, както обобщих пак лично моя позиция от случващото се в Сандански. Сега ще продължим на тази тема с двама общински съветници от Ред, законност и справедливост, Костадин Станоев и Калин Терзийски. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Иска ми се да започнем с една декларация, може би накратко да кажем на нашите слушатели, с която стартира вчерашната сесия, ваша декларация, относно пак липсата на промяна, липсата на надежда, липсата на светъл лъч. Има ли? Или от вчера до днес нещо проблесна някъде? Първо искам да честитя Коледата на всички жители на община Сандански. Им се извинявам предварително за това, че се налага да ги занимаваме с подобни неща, тъй като сега са светли празници, всички са в очакване на новата година, но за съжаление няма как да подминем това, което се случва в Общинския съвет, защото то наистина е много сериозно и ако сега не обърнем внимание, утре може да бъде прекалено късно. Декларацията беше представена от мен във връзка с това, че ние като цяло се опитваме да правиме нещо значимо, така че да може общината да върви напред, да върви в положителна посока. Но за съжаление няма чуваемост. Декларацията, ако ми позволите, разбира се, мога да я зачета, така че да не излизам от контекста на това, което сме формулирали, гласи следното. Изминаха 2 месеца след вота на нашите съграждани, вод чрез който те отхвърлиха стария 12 годишен модел на схеми, опадък и застой във всички секторни политики на местното самоуправление. Пожелаха смяна на модела, цялостна ревизия и търсене на отговорност на тези, които доведоха община Сандански до това тежко финансово състояние. Какво се получи на практика? След стъпване на новия кмет и общински съвет. Нищо ново, нищо по-различно от това, което правеше Тотев и антуража му. Дори тенденцията е към влошаване, защото общината вече е в дългова спирала. Общинските фирми се управляват от стария порочен начин, общинската администрация дава на кмета приоритетите, вместо той да им възлага задачите. Подписват се договори, реализират се обществени поръчки, тайно от обществото и медиите. Поемат се ангажименти за нови кадрови позиции, които нямат нищо общо с професионалните възможности на кандидатите. Като цяло продължава тенденцията да се случва точно обратното на това, което искат нашите съграждани. Дневният ред на днешното заседание на Общинския съвет е ярък пример, който потвърждава това наше заключение. Между Коледа и Нова година се отхвърля предложението на РЗС за създаване на анкетна комисия за цялостна ревизия на общината и общинските фирми, но за сметка на това се приемат всички бизнес точки на Малчев Сини Сие в дневния ред на Общинския съвет. Това ли са приоритетите на града ни, попитахме ние. Отговор видяхте, че няма. Това е като мога, питам аз и отговор не чакам. Жалко, наистина много жалко. Ние влязохме в този общински съвет с голямото желание да работим. Голямото желание да почваме да случваме нещата. Искаме съвсем прости и елементарни неща. Не желаем да подкрепяме това, което се случваше в предишното управление. Не желаем да продължава по същия начин да се случват нещата в този общински съвет. Няма как да приемем тяхното предложение да участваме в постоянни комисии. Такива комисии, които са доказали, че те не работят, те не функционират. Те просто легитимират едни предложения на определена група хора и нищо повече. Те не са в интерес на обществото. В нашата кампания предизборна знаете много добре какви бяха нашите послания. Те бяха открити, насочени към гражданите, така че всички да разберат какво искаме да случваме в община Сандански. На нас ни е болно за това, че се налага да наблюдаваме всичко случващо се до момента. Болно ми е наистина и моето лично желание аз да остана и да продължа тук. И има много силна надежда и убеждение, че хората вече идва момента, в който те ще ни разберат. Ако все още е имало дори и малка, тънка нотка на съмнение във връзка с нашето желание и амбиция да случваме нещата, сега вече едва ли
едва ли някой би отрекал това, което искаме да случим. Калин Терзийски, вие вчера в началото на сесията направихте неимоверни опити за включване на 2 предложения, 2 точки в дневния ред. Имаше един дебат, който така аз обичам да наричам, когато се цитират точки, алинеи, закони и въобще кое право е по-право, кой закон е по-закон и кой може да намери онези вратички, с които да вкара една точка в дневния ред или съответно да ни я допусне. И вашите така пререкания, не мога да кажа, да речем разговори бяха с председателя на Общинския съвет. Цитирахте 61, 62, 63, без да знам точно какво значат, но може да ни обясните така вкратце. Честита Коледа и от мен на всички ваши слушатели. Това, което аз исках вчера преди гласуването на предложения дневен ред, беше нещо елементарно. Нашата представителната група на РЗС преди извънредното заседание на 7-12 по надлежния ред до председател на Общинския съвет бяхме входирани 2 наши точки. Те на самото заседание не ги допуснаха, пак, както вие казвате, с едни членове и наредби от правилника, които колко са законни е друг въпрос. Аз вчера исках отново, след като на извънредното заседание не бяха допуснати, да бъдат включени за гласуване от колегите общински съветници и мисля, че самите точки са доста основателни. Аз ще ви ги кажа 2 точки. Едната точка беше това, което колегата каза. Те я отхвърлиха за създаване на анкетна комисия, която да установи фактическото финансово състояние както на общината, така и на дружествата, които са 100% общинска собственост. И втората точка, която ние желаехме да бъде включване, е изслушване на управителя на МБАЛ Свети Врач, доктор Илия Тонев. С оглед на това, че договора на господин Тонев изтича след по-малко от 3 месеца, ние от Ред, законност и справедливост мислиме, че е едно напълно разумно искане да господин Тонев да представи пред Общинския съвет какво е състоянието, как са изминали последните 3 години и как вижда развитието на болницата в Сандански. Наистина повече от 1 час с господин Сенански, председателя на Общинския съвет, влезнахме в един дебат по кой член, по коя точка, което беше абсолютно безсмислено според мене. В крайна сметка той се съгласи, нашите точки бяха подложени, но за наше съжаление по-голямата част от колегите общински съветници взеха решение да не бъдат включени в дневния ред. Общо взето с 2 думи, с това се изчерпа според нас смисъла и на вчерашното заседание, защото точките свързани с имоти, преотреждане и така нататък не бяха най-важното нещо и най-болезненият проблем на нашата община преди Нова година. Бюджет 2016 година не е минал на обществено обсъждане, трябва да бъде прият, както кмета вчера каза и призна, бюджет за 2015 година е в съда, бюджет за 2014 година не е прият на Общински съвет и затова ние мислиме, че финансовото състояние, да се знае какво се случва с дружествата, е едно от най-важните неща. Явно другите колеги не мислиха така. Добре, дневният ред на Общинския съвет очевадно не е дневният ред на хората в общината, защото съм сигурен, че който и да попитаме, говоря като гражданин, който и да попитаме след 12 годишно управление на един кмет, какъвто и да бил той, всеки иска, когато идва ново лице, надяваме се, не само лице, всеки иска да знае какво се е случило в общината през изминалите години, какво е финансовото състояние на общината, как работят общинските фирми, какво е финансовото състояние на тези общински фирми, защо според вас общинските съветници като такива не гласуваха за това да стане ясно, защото там има общински съветници, някои, които са нови и други, които така си добруват вече дълго време в Общинския съвет. Това е и вчера си говорихме с някои колеги, че това е най-логичното нещо. Идваш на власт, почваш на чисто, изваждаш на показ пред хората. Те това искат да знаят. Те за това са дали вота в една или в друга посока, защото искат нещо ново. Защо обаче не бяхте подкрепени? Според вас. Ще се опитам да обясня как се съставя дневния ред на заседание на Общинския съвет.
Дневният ред на заседанието на Общински съвет се създава, когато предложения от гражданите или от кмета минават на гласуване през постоянните комисии и там биват или одобрени, или отхвърлени на председателски съвет на постоянните комисии. За да може обаче постоянните комисии да бъдат легитимни и техните решения да бъдат законосъобразни, те трябва да бъдат формирани по съответния законов начин, който е регламентиран в член 48 от Закона за местно самоуправление и местната администрация. Там гласи следното. В постоянните комисии на Общинския съвет взимат участие всичките 29 членове общински съветници. И втората алинея на този член гласи следното, че един общински съветник не може да бъде председател на повече от една постоянна комисия и да бъде член на повече от 3 комисии. Тоест това е регламентирано в закона и няма как да се излезе от тази законова рамка. Какво се случва обаче в нашия местен парламент? Вие знаете много добре, тъй като следите нещата още от самото начало, постоянните комисии, които бяха формирани в нашия Общински съвет, те бяха формирани незаконосъобразно, защото те са формирани от 22 общински съветници. Останалите не са взели участие в тях. Така че няма как тези комисии да взимат легитимни решения. Няма как предложенията, които бяха подготвени за влизане в дневния ред на Общинския съвет, да са законосъобразни. И за това беше нашата реакция и за това напуснахме Общинския съвет. Тоест, какво се случва? Това, което беше в предишното управление, се наблюдава и сега. Тези комисии, като форма, структура и състав, бяха направени под темплейт, копи-пейст в настоящия местен парламент. И на нас не бяха подготвени едни бланки, в които ние само трябваше да си допишем имената и да се съгласиме. Ма това е обидно. Няма как по такъв начин да се процедира с първата политическа сила в местния парламент. Няма как да се случи. И те с цялата си наглост и арогантност, въпреки че областният управител върна тяхното решение за конституиране на постоянните комисии като незаконосъобразно, съгласно член 48, се опитаха по същата форма да го прокарат. Разбирате ли колко е жалко и колко е обидно това нещо? Не само към нас, като цяло към гражданите на община Сандански. Това е недопустимо. Така че няма как колегите да се сърдят, че ние не желаем да участваме в тези постоянни комисии. Но за да разсея всички така притеснения относно това дали ние ще участваме като цяло в местния парламент или не, ще кажа следното. Ние сме подготвили форма на постоянните комисии, такива каквито според нас биха могли да работят и да функционират нормално. И затова вчера открито им го заявих и ги призовах. Така че ние желаем да участваме в комисии, но не в такива, каквито те искат да ни вкарат. Само и само да легитимираме тяхните предложения и техния избор да бъде законосъобразен, така че предложенията на определени лица, които са дърпали конците в миналия местен парламент, да могат по стария начин да си продължават напред, да си живеят обезпокоявано на гърба на гражданите. Ние няма как това да го допуснем. Да кажем сега за хората, комисиите в Общинския съвет са 13 на първо. Точно това така, са постоянните комисии. Вие имахте предложение за по-малък брой? Ние имахме 2 предложения, целта на които беше да ги дискутираме и да ги обсъждаме. Има резони в двете наши предложения. Едното беше да се увеличи състава на комисиите, като съответно се намали членовете в тях. Логиката е следната. Когато е по-голям броя на комисиите, съответно и броя на колегите е по-малък в тях, те биха могли да функционират по-бързо, да бъдат по-мобилни и да бъдат изградени с експерти. Другото ни предложение беше да ги намалиме, тъй като в много работещи общини на територията на Република България има комисии, които са в пъти по-малко, т.е. наполовина. Съпоставимо с тези, които в момента функционират в община Сандански. Но по този начин щяха да бъдат по-раздути, по-тромави. Така че и двете предложения имаха резон. Идеята беше да седнем, да се опознаем, да дискутираме и да изберем правилната форма, така че тези комисии наистина да работят. А не така, както се случва в момента. Аз присъствах на заседание на постоянна комисия, което беше отворено, конкретно заседание на Комисията по обществен ред и сигурност, като моето желание беше, присъствайки там, аз да чуя въпроси и предложения, свързани с обществения ред и сигурността на община Сандански. И какво чухте? Ами чух предложенията на господин Малчев и Сие във връзка с имоти, които трябваше да бъдат прияти съгласувани в Общинския съвет. Това е в Комисията по обществен ред и сигурност. Точно така. И не само това. Всичките тези точки, които ги виждате в дневния ред от вчера, са минали през абсолютно всички комисии, които функционират. Може ли само за малко дневния ред? Заповядайте. Така. Като говорим за точки в дневния ред, и на мен ми се иска
да кажа, да, ето тук почваме от точка 28. Всъщност, така, колко точки съдържат дневния ред с едно име или поне с една фамилия. Това са разработване на така наречените ПУП-ове, подробен устройствен план от Виолетка Малчева, един път, Виолетка Малчева втори път, Виолетка Малчева трети път, Виолетка Малчева четвърти път. Имаше и още, обаче мисля, че беше с друго име. Както и да е, това беше вчерашната сесия на Общински съвет Сандански. Между другото, всички сесии на Общински съвет Сандански до сега, те са били с по 60-70 точки в дневния ред. И съдържаха последните 30 точки, бяха все такива като тази. Или някъде по селата, общински имоти, да продаваме вече нерентабилни нещо, да правим, защото да внасяме свежи пари в общината. Това винаги е било така. Значи тук регистрираме липса на промяна. И все пак, защо според вас новата власт като такава не иска да тръгне на чисто и да каже: гледах вчера гласуването на общинските съветници и за това питам, не е ли най-нормалното нещо, без въобще да следиш работата на общински съвет и да си общински съвет, не е ли най-нормалното нещо, когато един дългогодишен управник се сменява с друг, той да тръгне на чисто и да каже: общината има такива задължения, или пък общината е на нула, няма никакви задължения, общинските фирми работят страхотно, или общинските фирми са потънали в дългове или нещо такова? Моето желание е абсолютно същото. Аз също искам да чуя защо се случва това, което наблюдаваме всички, но уви, отговор няма и може би ще е най-добре да дойде някой от тях, имам предвид управляващите, тези, които са в изпълнителната власт, и да обяснат това, което се случва. Поканени са, ето и сега тук от ефира на Радио Г, пак мога да кажа, поканили сме представители на администрацията, заместник кметове, включително и кмета на общината Кирил Котев. Някой да дойде и да каже нещо, с което да даде или поне малко да открехне завесата за това какво се случва в община Сандански, какво се е случило още, да дадат своята гледна точка, какви са и мотивите да постъпват сега по един начин, да не постъпват по друг начин и още нещо да кажат. Обаче до сега никой не е изразил желанието и сега пак ги каня тук от ефира на Радио Г, в тази или в следващата година. Заповядайте. Аз искам само да допълна. Въпреки че нашето искане за създаване на анкетна комисия, която да установи всички факти около финансовото състояние на общината и общинските дружества, е отхвърлено на няколко пъти, ние в нашата декларация, която вчера колегата прочете, предвиждаме, законодателят е дал възможност да инициираме местен референдум в нашата община. И ако след нова година на следващата сесия пак бъде отхвърлена тази точка, ние мислиме да тръгнем по този път, да инициираме референдум в нашата община и с силата на вота на гражданите, на суверена на община Сандански, да принудиме настоящата администрация да създаде такава анкетна комисия, която да установи всички факти около финансовото състояние на община Сандански. Добре, а вие за себе си имате ли обяснение? Или вие чакате като мен да разберете защо? Обяснението е следното, поне според мен и според това, което аз наблюдавам, е, че явно това управление е вкарано в тежка зависимост, както от своите коалиционни партньори, така и от сили и фактори, които са отстрани. Това е логичното обяснение, тъй като не виждам каква друга би могла да бъде причината. Освен липсата на мотивация, разбира се, от новото управление да случи нещо ново и различно от това, което е било преди. Не знам... Сега като на изпит ви пита по въпроси, които ги няма в конспекта, но и аз... Обясненията... Аз лично за мен нямам обяснение. До сега това, което господин Котев, кмета, казва е, че времето е малко, нови са, не могат все още да се ориентират, но аз мисля, че 2 месеца не е толкова малко време. Липсата на кадрови промени, не казвам чистка, въпреки че, да ви кажа честно, като говоря с хората, те не просто искат кадрови промени, някои от тях искат направо метла да има и точно чистка в ония смисъл на думата граждани, които просто споделят, че искат тези лица, които са им натрапвани и които са им натрапвали своята работа или липсата на такава през последните 12 години, просто да бъдат изметени
от администрацията? Гражданите на община Сандански трябва да знаят, че ние не сме се отказали и няма да се откажем да случим промяната тук на територията на общината. Всички знаете, че ние заведохме жалби, които вече се намират във Върховния административен съд и чакаме в началото на месец януари той да се произнесе по тях, като една от жалбите е свързана с нелегитимния избор на председател на Общинския съвет. Това е първото нещо, по което очакваме съда да се произнесе. И сме убедени, че той ще се произнесе така както трябва и този председател на Общински съвет ще бъде свален. Другото нещо, което очакваме от Висшия административен съд, произнасяйки се по другите наши жалби, е като цяло касиране на вота и назначаването съответно на нови предсрочни избори. Но каквото и да се случи, гражданите могат да бъдат спокойни, че ние ще продължим по същия път и ще предизвикаме протести, с които ще целим техния глас да бъде чут. Има си начини, методики в закона, които позволяват управлението, ако не функционира и ако гражданите не са доволни от това как функционира то да бъде свалено. Знаете го много добре това. Така че всичко е въпрос на воля и желание. Призовавам гражданите да не подминават с лека ръка това, което се случва, да бъдат активни и да си устояват правата и да се борят, защото не всичко е изгубено. Не е нужно да минат още 4 години, за да чакаме едва ли не да дойде Спасителя. Спасителя това сме ние. И трябва да се борим, за да прокараме нашите права и интереси. Както казват някой, Спасителя дойде преди 2015 години. Такъв друг Спасител, вече всичко е в ръцете на хората. Абсолютно. Знаете ли, ние каквото и да се случи, сме на мнение, че обществеността трябва да знае как се управлява общината, за какво се разходват данъците, които плащаме, как се управляват общинските дружества, защото нашия живот зависи пряко от това как функционира нашата община. Това е много важно. Това е важно и заради здравеопазване, и заради образование, сигурност, абсолютно всичко. Така че хората трябва да са информирани, трябва да знаят и те самите трябва да се интересуват от това какво се случва и в Общинския съвет, и в администрацията, и решение на кмета, абсолютно всичко. Ще го кажа аз, за да може хората, ако се разсърдят на някой, да се разсърдят на мен. Обаче, знаете ли какво си мисля аз? И то не е от днес и не е от вчера. Хората се активизират по един или друг начин покрай избори, активизират силно казано, но пак има някаква активност, кой по съвест, кой по убеждения, кой по харесване, кой по други така подбудителни причини ходи да гласува. Гражданите неглижират работата на Общинския съвет по принцип, една огромна част от хората, не казвам всички, защото хората си имат достатъчно главоболие и главоблъсканици, за да седнат и да се замислят, че всъщност Общинския съвет формира политиката на общината. Общинската администрация е тази, която трябва да изпълнява тази формирана политика и двете, доколкото е възможно, институции, съвети и администрация, би трябвало да работят ръка за ръка за благото и просперитета. Звучи като по времето на комунизма, ама друго сега не ми хрумва на общината. Факт обаче, че гражданите един път са отишли до урните, гласували са, втори път са отишли на балотаж и в града и по селата още веднъж гласували са и за повечето от тях нещата приключват. Затова го няма това гражданско общество, за което толкова дълго се говори, което тук се пробуди веднъж покрай цените на тока и преди това покрай корекцията на Санданска Бистрица отново заспа. Защото първо, че хората си имат свои проблеми, второ, че се не могат да вникнат или не им се занимава да знаят, че един път избрали тези хора, идва момента, в който да им търсят сметка в добрия смисъл на думата за това какво правят и какво не правят. И за това ги няма хората на сесиите на Общински съвет, а там през годините съм виждала само, да речем, животновъди, земеделци и хора, да речем, нещо се случва, някъде искат да преместят някоя служба, защото нещо ще се ремонтира, отиват там служителите, някъде искат нещо да закрият, отиват служителите, но ония гражданин в добрия смисъл на думата, който поне веднъж да отиде, да чуе и да знае какво се случва, за да може после да отиде при общински съветник, при кмет, да търси начини, да търси сметка, го няма и за това е много трудно. Да, така е наистина,
но и дори да присъстват, вие се уверихте, че не е чак толкова интересно да се присъства на сесия на Общински съвет. Не е необходимо това да се случва, но те биха могли да потърсят сметка на онези техни избраници, тъй като на тези избори вота беше и преференциален. Нали, тези хора не трябва да забравят, че гласувайки веднъж доверие, с това се приключва. Те са вкарали определено лице там, със силата на преференцията. Така че и това е начин и възможност да поддържат връзка и да получават информация за случващото се в Общинския съвет, защото съгласете се, че е необходимо време да се отдели и да се присъства на самата сесия. Аз не говоря за всяка сесия и не говоря за... Имаше наченки на създаване на някакво гражданско сдружение, сега точно не мога да цитирам, което имаше идея, определени членове на всяка сесия, защото всеки си има друга работа, разбира се, но да ходят на има предварително обявен дневен ред, на такива засукани, както им казваме, точки, да ходи по един нещо, да записва, да информира, така хората събрали се тогава в един граждански кръг, обаче той се зароди, тези хора дойдоха на една сесия и явно им е било прекалено скучно и повече не дойдоха. Трябва да има информация, всъщност медиите. И това им е работата, да информират какво се случва, какво не се случва, да достигат до по-голям кръг от хора, но може би ще трябва още да вървим по пътя на гражданското съзнание, на гражданската активност. Искам да ви питам, следващата година е тук след 2-3 дни. Някои неща бяха оставени за следващата година от вчерашната сесия. Да кажем, че вие си напуснахте сесията в така един момент, когато се оказа, че нещата, които предложихте, така или иначе не бяха приети. Какви са нещата, които вие планувате сега да вкарате пак като предложения или нещо? Казахте, че дори да не сте част от комисиите, ще сте активни като общински съветници и като група в Общинския съвет. Предложенията са следните и аз ги поставих вчера като въпроси. Това е създаването на временна комисия, която да изработи изцяло нов правилник за дейността и работата на Общински съвет, тъй като да се продължава практиката с кърпежите по стария е напълно безмислена. В този стар правилник, който все още е действащ и към него се придържаме, разбира се, има толкова нередности, той като цяло е в противоречие с ЗМСМА и с редица закони и най-вече Конституцията на Република България. Така че напълно безмислено и вчера се гласува да се удължи времето, тъй като то не било достатъчно да се приключи с промяната по действащия стар правилник. Така че аз обясних вчера, това е безмислено, няма логика в това нещо. Ако те бяха приели това наше предложение още в самото начало, до сега новия правилник да беше готов и от началото на 2016 година да работиме по новия правилник. Това не се случи, знаете много добре. Другото, което предстои и което ние също го дадохме като предложение, това е във връзка с формирането на постоянните комисии. Така че ние ще държиме на тези точки и няма да ги оставим така, че да бъдат забравени. Очакваме също в дневния ред на общината да се включи съответно интересите на гражданите, да се приключи с тази стара порочна практика. Това е също наше очакване и ние продължаваме да работим за него. Настояваме още, че в началото на новата година кмета трябва да предложи цялостна стратегия за управление и развитие на община Сандански с коректни приоритети, срокове за изпълнението им и начина на финансиране. Така че ние няма да спрем да работим. Ако някои от хората, които ни слушат, искат и те чрез вас, чрез някой общински съветник, приемаме, че чрез вас да зададат своите въпроси, своите предложения. Вие отворени ли сте към срещи и разговори с хората, чието глас трудно се чува? Аз съм отворен към абсолютно всички. Те ми знаят телефона, познават ме, знаят и моята Фейсбук страница, така че който има желание може да ми пише, да ми се обади, да кореспондира с мен. Винаги са добре дошли, няма да върна никого. Нашият офис на РЗС на улица Македония е отворен в работните дни. Всеки един гражданин, който желае, може да отиде, да остави координати на секретарките. Ние винаги ще върнем обаждане, ще се свържиме с него, ще направиме среща, така че от наша страна няма никакъв проблем. Така както е било винаги до сега от началото, когато стартирахме с нашата предизборна кампания. Офисът е отворен за абсолютно всички. Дано да е така. Аз все казвам, че общинските съвети на Сандански са такива, че в началото влизат като казармата. Влизат различни, излизат еднакви. Надявам се
този общински съвет да направи някакво изключение, или тези, дори които са влезли като еднакви, пък да излязат различни, защото колкото повече мнения, колкото повече глас се чува, толкова по-лесно и толкова по-на място може да се намери истината, тъй като тя винаги е някъде там, между различните мнения, между различните позиции, между смислените дебати, а такива почти няма. За мен лично Общинския съвет е място, където трябва да има възможно най-различни хора с различни виждания, различно образование, различни познания. Затова Общинския съвет, за да работи за благото на общината, трябва да има хора, които мислят, които гласуват с разум, които гласуват с лично убеждение. Така че за това е създаден Общинския съвет. Ако всички сме еднакви, то няма да има нужда нито от общински съветници, нито от Общински съвет. Ще си е само кмет и администрация. Като в родната казарма. Не знам дали сте ходили. И аз не съм, но колегата от среща е ходил и той потвърждава, че е така. Накрая всички са еднакви. Какво да ви пожелая? Весели празници. Да ви пожелая да сте активни и през следващата 2016 година. И един съвет лично мой към всички общински съветници, че в Общинския съвет и въобще във всяка една институция на България се говори български книжовен език и че дъвченето на дъвки прави лошо впечатление. Вчера лично ми направи такова лошо впечатление. Записвам си по принцип такива бисери, може би някой ден ще ги издам в книга на общински съветници и на кметове. Не искам да нося апарат, за да снимам и да правя клипчета, но наистина хубаво е, уважаеми общински съветници, това е лично мое мнение, да ходите подготвени, да не си отваряте дневния ред, както беше до сега, въобще да си отваряте материалите за заседанието, когато седнете на масата там, за да работите, да не четете вестници и моля ви се да не дъвчите дъвки. Български книжовен език е задължителен за всички институции, включая и за Общински съвет Сандански, който не го знае да търси частни уроци. Казвам го съвсем отговорно, въпреки че звучи смешничко, обаче понякога така се водят такива дискусии с такива думи, които е трудно да бъдат разбрани. Да пожелаете вие на нашите слушатели нещо? Да, искам да пожелая весело посрещане на всички на новата година, с надежда да останат в сърцата си за по-успешна 2016 година и да продължават да се борят. Много здраве и късмет на всички жители на община Сандански. Живи и здрави, да посрещнем новата година и всичко най-хубаво. Аз също ви пожелавам весели празници. Още веднъж казвам, ефира на Радио Г е отворен, когато нямаме поздрави, както е през последните няколко дни, но през всичкото останало време, всяка една сутрин е отворена за тези, които се са почувствали засегнати, които имат друга истина, които искат да кажат своята версия за случващото се. Ако някой се е препознал с дъвченето на дъвки, също може да дойде, за да получи право на отговор. Хубави празници ви желая и успешна 2016 година. Всичко добро и от нас. Всичко добро.